Здравейте! Казвам се Костадин Вълчев и съм от горския екип на ВВФ. Намираме се в защитена зона Марица и около едноименната река. Зоната е обявена да опазва редки видове и приоритетни местообитания, хабитати. Реката не е просто течаща вода, а един жив организъм, който включва не само водата, ами и пространството около нея, което до голяма степен е повлиято от водата. Едни от най-засегнатите от човека горски екосистеми и гори в България. Не случайно почти всички крайречни гори са включени в директивата за местообитанията и съответно държавите, включително и нашата, трябва да вземат мерки за опазването им, но едни от най-засегнатите от човека хабитати са точно тези с елшата. Елшата е едно, освен много красиво и ценно растение, защото укрепва бреговете, предпазва от наводнение. Въпреки това, крайречните гори са били унищожавани, за да се освободи земя селскостопанска, за да се дигират и изправят реките, за да не заплашват от наводнение. В миналото се е смятало, че дигите решават проблеми. Оказва се обаче, че те, ако не се управлява цялата речна система от изворите до устието, много често проблема се пренася по-надолу и то с много по-голяма сила и съответно щети. Затова съвременните концепции са различни, има много проучвания. В миналото се смяташе, че крайречната растителност е отговорна за наводнения. Много съвременни изследвания показват, че видовете, които са еволюирали да са временно заливни, да се заливат от водите, не забавят съществено на течението на реките и съответно не представляват риск за наводнение. Ето тук в опита си да възстановим едни от най-редките горски местообитания, които споменах на елшата, ВВФ съвместно с община Стамболийски възстановява крайречните гори съвсем близост до града покрай река Марица. Може да видите тук преди 2 седмици какво е било нивото на водата. Над метър на сегашното. Фиданките, въпреки че са залесени миналата есен и още не са вкоренени, са в добро състояние и почти няма пострадали от тия високи води, които, както е видно там, носят много тиня, клони, съответно лесно могат да ги изкубнат, но ето, въобще не са повредени. Защо е важно да възстановяваме точно тия реки? Ами те са останали най-малко в България. При присъединяването на България през 2007 година тук са декларирани около 200 хектара крайречни гори около река Марица. Оказва се при проверката после, че са над 100 пъти по-малко. Тоест, реално са потвърдени по-малко от 1% от предварително декларираните. Горите са много важни за всички животни, които живеят. Тук птиците гнездат, хранят се с тях. Те въздействат върху температурата на водата, задържат бреговете. А моста, който виждаме там, през 2005 година падна при високи води на реката, защото коритото се вкопа много дълбоко. Това доведе до повреда на съоръжението. Освен това, горите и крайречната растителност благоприятстват условията за много видове риби, птици, чаибозайници. Равнините са основно обработваеми земи, пасища и населени места с промишлени зони, така че връзката между отделните места, които са подходящи за много видове, единствено би могла да се осъществява около реките.
И по тази причина тук се опитваме да възстановим крайречната гора. Освен елшата, която вече споменах, използваме още 7 вида. Това са 2 вида тополи, бяла и черна, бяла върба, чинар, който е от близките чая и въча. Всички видове, които използваме, са с местен произход, с събирани семената при много подобни условия на тези месторастения. Така че се надяваме да възстановим една крайречна гора и да подобрим свързаността и условията за живот на много редки и застрашени видове растения и животни. Това е от мен за сега. Чао!